И здравейте хора, аз съм Gameplay България и днес ще правя ревю на сервер OnlyCore. Нали, ще правя ревю на този сервер. OnlyCore Minecraft. Информация за новите играчи. Начален баланс 15 000. Големи безплатни резиденции. Надежда от Антигриф система. На всеки 20 минути получавате 1450. Интересно, приятно и лесно развитие. Ето бъгнаме леко Майнкрафта. Зарибяващо PvP на War PvP. Skyblock и Slot. Да си избирате режим на трудност. Готови апартаменти и къщи. Warp имоти. Ако имате въпроси, посетете нашия сайт www.com. И така, като дойдете, ще ви спални тук, ето на спална. Така, вчера с нощ, потом си закупих ранг шеф. И нека да напишем. Кажете на YouTube. Така. Нека започваме с ларповете. Първия ларп е ларп А1. Така. Сега ще видим какво представлява този ларп. Този е ларп А1. О, някаква постройка. Също има ларп А2. Ого, още една постройка, доста си е яка. Следва ларп А3 и ларп А4 има. Ето някой го продава. Фъкбой. Ето сега ще видим за колко се продава хумето. 1,200,000. Ама си е хубаво обаче. Така, ларп А3, по-точно А4. Аликет. Алекс. Добре. Следващия ларп е ларп Балкан. Ларп Балкан. Ларп Балкан. Ето. Така. Ако купите повече от един апартамент, бан. Тук си купувате апартаменти и така, ето те вече са купени. Следващия ларп е ларп баннери. И така, тук идвате собствено машката. Ето. Идвате тук и си купувате банери. И са ефтини. Са да кажем някой по 20-30 така. Следващия ларп е банер. Така, направили са, не знам, 2 ларпа. Ето. При 3 загубени банера получавате един фри. За ранковете като шеф, мистер президент и блок, всичко е фри. Ако искаш банери, се свържи с тук, ето за ранковете шеф, като мен, ето аз съм шеф. И да кажем, харесвам си някой ларп, да кажем някой банер, ето този или този, и ми го дават фри, а не да плащам. Следващия ларп е блок. Така, само по един апартамент, иначе е бан. Цените са по 128к. Не слагайте факли, аз съм се погрижил да ви е светло. Моля, не слагайте факли в близост до лед, че се топ. И така, всичко може да чупите, освен пода. Така, нека да преминем към следващия ларп. И така, тук ще ми звънна в ASBG. Кажи хило на YouTube. Хило на нею. Е така, само по един апартамент че бан. Е тук е същото. Е, те вече някои са купени, ето като този. Между другото, продавам си апартамент. Моля? Продавам си апартамент. Окей, чакай да покажа другите ларпове. Така, тук трябва да не сте ранг, да кажем да сте юсър. Иначе ако сте над юсър, шеф, бог, нали по-точно над юсър, не може да отваряте този чест на ларп борса. Следващия ларп е българско. Българското е една къща. Една къща. Няма смисъл да го показваш. Сега за какво си пусна клонфиша? Какъв клонфиш? Какво е това? Аре, как е? Какво е клонфиш? Няма значение. Това е една типична българска къща.
Баси, къщата е Баси чината. Следващия орб е War by Hotel. То е хотела. Мой. Хотела, да, е негов. Продава се за 150к. Той намали с 100к. И хотела си е доста хубав. Ако имах парите, щях да го купа, но ги нямам за жалост. Аз построя още. Ти. Да, следващия ларп е ларп За касино. 50к. На казиното какво има? Да, някой се е реснал и админа, ама кога се иде на казиното, когато той е тук, много ясно. Следващия ларп е Клонфиш е. Клонфиш, да, там няма нищо, разглеждал съм го, няма нищо. Това е просто някой да си е сетнал ларпа, без да е направил нищо. Следващия ларп е Крей Чест. Не знам кой ще се налага, ама знам кой ще трябва да си преинсталира Minecraft. И такова, той се намира на спаун, като ето, например, ето спаун, и идвате напред и трябва да имате килове. Те се взимат от вод, не от воте, от евенти или от ония чест на ларп борса. Така, следващия ларп е ларп екип 2. Следващия лърп е лърпички. Екипа е топ донатор Бензи, топ донатор, не мога да го прочита, мишката Супер Вип, Вип Касандра и Супер... аз за кого чета два пъти? Така тия ги. И нека променим, значи следващия лърп е Enchant и Enchant, значи те са два енчанта. Enchant и Enchant Shop са точно тук, просто едни и същи ларпове. И накрая остана Warpent. Така, ето тук има ресове, всеки може да си прави рес, ето вижте. И ако ако искате да закупите ранг, трябва да посетите сайта. Всеки ранг има ранг от 4,80 до 15 лева. Сега промоцията Бог е вместо да платите за всички ранкове 38 лева и 4 стотинки, си го взимате целия Бог само за 15 лева. IP долу в описанието Аз си и... купим Бога. Да. И дано видеото да ви е харесало, ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте. До скоро!